За да получат наградата, в Страсбург пристигнаха водещите опозиционни лидери на Венецуела и представители на политическите затворници в страната. Председателят Антонио Таяни и ръководителите на политическите групи в Европейския парламент определиха тази годишния лауреат в края на октомври. Престижната награда Сахаров беше присъдена на Националното събрание на Венецуела, представлявано от неговия председател и опозиционен лидер Хулио Борхес и политическите затворници Леополдо Лопес, Антонио Ледесма, Даниел Себайос и други. Това е не само признание за смелата борба на демократичната опозиция в Венецуела, но и израз на уважението на Европейския парламент към хората в тази страна. Към всички, които са несправедливо хвърлени в затвора, защото са изразили мнението си. Към всички, които се борят всекидневно да оцелеят заради жестокия режим. Към всички семейства, които скърбят за загубата на близките си в месеците на непрекъснати протести за свобода. Тази ситуация не бива да продължава, допълни Таяни и подчерта тежката икономическа, политическа и хуманитарна криза, която преживява Венецуела. На фона на тежките условия за живот, над 130 души от редиците на опозицията бяха убити от април до сега, по време на протестите в страната. Други 500 са в затвора без съд и присъда, по данни на правозащитни организации. Преди месеци Националното събрание на Венецуела, в което опозицията имаше мнозинство, бе лишено от правомощия, а миналия уикенд президентът Николас Мадуро едностранно забрани на основните си противници да участват в президентския вот до година.